Днес ще сложим тези джанти на това колело и накрая ще караме. Обаче няма да използваме инструменти. Аз съм Стефчо. Аз съм Дани. Слагаме предната. Няма да завинтвам до край болтовете, за да може да се прибием. Добре. Сега някак си трябва да сложим задната с верига. Ага, добре. Почти го направихме и не, Шон не ни е помогнал. Не е помогнал. Така. Сега я пусни. Пускаме делерара. Върти се! Ура! Ау! Дай болтовете. Дай болтата. Ами, аз ги изгубих. Без спирач. Болчета! Изгубих болтовете. Да. Добре, аз през това време ще... Чак, не. За какво са ли болтове? Ще караме без болтове. Не, ще сложим предните болтове на задното, защото задното ни е управлението и е по-важно. Да, добре. Добре, карай, махам болтове. Първият тестер, който ще кара това колело, ще бъде Дани. Да, втория ще съм аз. И накрая ще бъда аз. За да не се прибия. Искаш да се пребия, ти или? Да. Шега. Да се опитаме да сложим... Намерих болтовете! Добре, ще сложа задните болтове на предните. Я сложи този болт. Добре, не излиза. Просто малко е преса... Нищо няма, бе. Трябва ли 2D40? Нищо. Отиди да вземеш 2D40. Няма нужда. Ние все пак трябва да се прибием. Да. Веригата... Ако искаш да се прибиваме с щупена и скъртена верига... Да се опитаме ли да сложим спирачката? Да. Аре да сложим. Аз мога. Добре, айде. Не сме ли в това? Ти ще караш. Защо аз? Искат ли най-много? Може би ще ми е по-лесно с дигнато колело, ама... Майстера ви. Поне ще спира. Майка. Обърни колелото, моля. Ясно. Опитваме се да сложим спирачката. Мисля, че джампата е изправена. Да, знам. Преди няколко дни я изкривих. Ма за какво не спирачка? Всеки случай. Почти. Той даже и спирачката ти е изкрива. Ура! Направих. Не знам как ще спира, но... Ще спира някакси. Пак си се... Добре. Добре. Да почваме да караме. Дани тръгна! Дани кара! Дани кара! По джанти! А даже има и спирачка. Може да дрифтиш с джантите.
Здрасти. Това е толкова. Който е гледал, който следи канала, може би е видял това видео как ходим на Гилпонар. Трябва да отидем на Гилпонар с това колело. И това съм аз, който аз водих в Гилпонар. Водих цялата група. Дрифт! Леко дрифна. Леко. Сега е Шон. Да. Шон също го подкара. Не дрифчи много добре по джанта, ама карай. Дай да пробвам теста. Опа. Искам каря. Не дей! Опа. О! Сега ултимен тест. Да пробваме да караме най-бързо. Сега Стефчо ще кара. Дали сме на скорости? Да, и сменя. Сменя скорости! Сменя скорости! Ей! Майко, как издрифти. Сега Кефи, че може да сме на скорости. Хора, сега ще се спусна на офроуд. после аз. Офроуд. Офроуд. Опа. Опа. Сега да пробвам теста бързо каране на офроуд. Малко джантите си... оправи се. И това го направихме без инструменти. Сега да видим на офроуд. Аре ще пробвам да пусна стълбите. Не дей! Не дей! И пробвам. 112. Аз и там ще чакам. Тия джанти май повече няма да се използват. Да, личи си то така ще се изкъртени. Освен ако не ги направим квадратни. От стълбите. Ето. Не дей! О, майко! Той спусна стълбите с джанта!